аз съм гаргата и пак мисля да играем, да играем GTA и пак ще изпълняваме мисии, както казах. 10 минути ще е пак клипа. Ето тук колата взех преди да почна клипа, защото беше малко странно, че нямаше. Имам 10 патрона в пушката, която взех. Трябва да взема просто нещо. Направим тая кола и ще вървим на мисията, както казах. Радио маневи. И сега да вървим към това. Тая жигу е толкова бавна, че баба ще се насере още малко. Не, по-скоро да не казвам се едно. Толкова е бавна, че другата мисия ще взема някаква друга. Тази мисия не мога да изпълня нещо, защото не знам каква е. Може ли само да ви питам как да изпълня мисията? Пишете в коментарите, моля. Много ви се моля да пишете в коментарите. $7000 бай. Колко паричи. Дано е изчезнал проблема, с който ми изчезват парите. Ето тук мисията, кажете с каква кола, ако има смисъл да хода. Защото вижте. Ето, не знам как да я взема жената. Много ви се моля да кажете какво да правя тук. Ето от тази врата би трябвало тя да излезе, но случайно я няма. И затова не знам какво да правя. Моля ви се, питайте някой, ако вие не знаете все пак. Моля ви се, защото не мога просто да разгадая какво трябва да се прави. Пишете ми. Сега... Идем да вземем някаква кола. Мисля, че има никакъв смисъл. Има според мен никакъв смисъл. За мен да е. Мисля, че има изобщо никакво значение как да я паркираме. Но не знам какво ще правим, ако не може да направя от това клипа. Ето вижте, просто не ми дава да играя. Ми да просто. Моля ви са, само да кажа, че игра на PlayStation 2 и не игра на лаптоп. Искам просто да ви питам как да направим мисията. Няма никакво. Добре, не мисля сега какво да правим. Не съм измислял, просто искам да питам как да мина мисията. И освен да мизерстваме, айде ще ни... Не, няма също да мизерстваме. Освен ако да не търсим такова пликчета за парите. Добре, значи ще ги търсим. То не може да изпълним мисията. Това е гадното. Не знаете как да карате изобщо. Срещу мен аз направо не знам от коя страна аз да карам. Сигурно тук да. Аз знам къде е едното пликче и защо направо не отидох при него. Значи ще идем. Не знам как да спрем мисията. Ако не свържим, просто да оберем парите и един само на много седем.
вървим към 9-8 минути, все едно. Сега да вървим да взимаме парите. Мисля само да вземем парите и да прекратявам тази мисия. Моля ви се, в коментарите пишете как да изпълним мисията. Уй, пребих се като никакъв. Сега трябва да се върнем. Имаме един живот. Сега да търсим. Сега защо... Добре, защо направо се забих в табелката? Yes. И сега да вземем последния плик. Ама те са 100, не знам как ще вземем всички. Изобщо мога да открия къде има пари. Ето 3 от 100. Другия път не знам какво да правим за клип. Другия път няма с ним GTA. Добре, да се връщаме у нас и да приключваме клипът. Добре, това мисля да е клипа. Просто моля ви се, искам да пишете в коментарите, защото ми е много гадно, че няма как да направя мисия право, само заради вас и за кеф да е всъщност. Моля ви се, искам само да разбера как и ще ви казвам чао.